Седи си са едно джудже такъв в къщи, обаче по едно време яко му се домандрасал, какво ще прави нашия, ще ходи на публичен дом, отива нашия там такъв, звъни на звънеца, по едно време една мацка излиза така, огледала се, не го вижда и вика, бе, кой ще прави базик тука, бе, и затваря така вратата. Ау, нашия се нервирал, звъни втори път. Та пак така излиза, огледала се и казал, ей, кой ще прави базик, ей, ще викна шефа вече, откачам. Джуджето вече такъв поудел, натиска яко звънеца, след малко тази пак излиза, въртела се така, то тук вика, долу съм бе, долу съм. И тази сега в последния момент така видео го и вика, дошъл да му се смее, какво правиш ти тук бе? И той такъв я гледа и вика, ей, дошъл съм за яко мандръсане. А тази така го погледнава и му казава, какво яко мандръсане, вика, погледни се колко си малък. А той нашия такъв я погледнал и казал, ти не ме гледай колко съм малък. Виж с какво звъна. Отиват са двама тигри на моренце, хапване, плащче, всичко лудница. Обаче са първата вечер единия се прибрал с една мацка. Втората вечер пак се прибира с неква. Третата пак и то неговия приятел по едно време не издържава. Вика, добре бе брат, всека вечер идваш с различна, как го правиш? И то вика, много е просто, имам топ свалка, направо ги убивам. За какво става въпрос? Гледай са, набелязваш си некоя, отиваш при нея, почваш да й въртиш вентилите на боските и тя по едно време те гледа и ти вика, какво правиш бе? И ти такъв и викаш, какво правя, търса Радио Хоризонт. И тя вече като чуе не издържа, почва да се смее, става и хубаво такова и няма как да не я свалиш, разбираш ли? И то наше такъв надъхал се. На другия ден отива на плажа, почнал такъв да се оглежда, харесал си една, по едно време такъв приближил се, плахо, ама решил да действа. Фанал вентилите на боските и почва да навива такъв. И той вика, какво правиш, бе? И той такъв я погледнал и казал, какво правя? Търса Радио Хоризонт. Па тази така го погледнала, бам, отворила му гащите и му погледнала го така и му казала, с тази антена нищо няма да фанеш. И едно бързо включване тигри, но преди да започнем с днешния виц, искам да ви кажа, че може да участвате в бруталния giveaway на WinCars и да спечелите този брутален мустанг. Повече информация може да намерите в описанието. И сега по традиция един виц. Една бабичка отишла са на лекар така, а наш ще вика, бе, докторе, нещо много ме боли корема от 2-3 дена. И докторът са решил такъв да се избазика с нея и вика, бе, бабе, да ти кажа бременна си. Как съм бременна, бе, чедо, ти лут ли си? 78 години, ти си пращаш шах с мене. Он я вика, не бе, бременна си, гаранция ти дам, трябва да отидеш на гинеколог. И бабата са, какво да прави, на дъхала се ще ходи, а доктора нашия такъв звъни на гинеколога и решил да му каже каква е шегата. И он я нашия и той се надъхал, бабичката отива и той вика, бабе, да ти кажа честно, бременна си. Как съм бременна, бе, 78 години? Бременна си, казвам ти. И бабата така го погледнала и казала, леле, на днешно време да нямаш доверие на патоаджаните, ми му майката. Ей, тигър са, отишъл нашия на кръчма, подкарал се яко рекичета, ама напил се на животно. Едва се замъкнал до вкъщи, такъв с последни сили се фърлил на леглото до жена му и заспал. И по едно време са се буди при Свети Петър, гледа го и вика, леле, не може да истина, не може да съм мъртъв. Он я му казал, мъртъв си, щото се напи като свиня. Той казал, моля те, дай ми последен шанс. Наш са Свети Петър такъв го погледал и му казал, знаеш какво, мога да те върна, ама само като кокошка. Като кокошка, вика, добре, обаче върни ме до някоя ферма близо до нас, моля те. И той казал, няма ядове. Пуф! Събудил се нашия, гледа целия перушина, а по едно време идва такъв петела и го гледа и му вика, нов си, а? И той вика, не знам, ама така ми е тежко, направо ще ми се пръсне корема. Това е, вика, що ще мътиш. Напани се хубаво и ще го измътиш. И той нашия са, напанал се такъв, измътил го, пак се напанал втори път и тъмън такъв се заселил трети път да измъти. По едно време жена му набила един шамар и му вика, алкохолик, събужи се, бе, насра целото легло, бе. Отива си са един човечец на работа нашия, работи в плод и зеленчука, влезнал, почнал си подрежда стока, обаче по едно време влиза една жена и така почнала да се оглежда и той вика, извинете, какво ще обичате? И тя вика, бе, гледайте са, търса краставица, тънка, дебела, с пъпки. То нашия са е погледнал така, ама какво да прави, отишъл, почнал да рови един час, ама намерил с 300 зора една, дал и тая нашата доволна взела я тръгнала си, след малко подрежда си, влиза втора жена, какво ще обичате? И тая вика, бе, гледайте са, търса краставица, тънка, дълга и гладка. То нашия поводел такъв,
Ама сега какво да прави? Почнал да търси, псува яко, ама направо на бургия. Обаче по едно време намерил такава, давай, нашата я взела доволна и си тръгнала. То полудел, по едно време влиза друга жена и почнала така и тя да се оглежда, а той такъв и вика, вие какво ще обичате, бе? И тая вика ми краставица. Той погледнал такъв, за вас какво ще бъде? И тая така го погледнала и казала, обикновена, се тая, аз си без това само ще я ям. Са един тигър таксиджия в студентски град, много тегав ден, никва работа с един нашия, а бе, тегло жестоко. По едно време гледа, една чисто гола жена се приближава така към него. Изтръпнал нашия такъв, обаче трае си, тая идва и вика, таксито свободно ли е? Той вика, да бе, няма ядове. И тая са така метнала се отзаде, кара това нашия, обаче такъв не спира да я гледа в огледалото. Гледа напред, гледа назад, тая по едно време така е писнала и вика, абе господине, вие не сте ли виждал гола жена, бе? Па то нашия такъв се обърнал, погледнал я и казал, бе, глед са, аз съм виждал гола жена, ама знаеш кое ми е интересно? И тя вика, кое? И то такъв, откъде ще извадиш парите да ми платиш? И едно бързо включване от нашите тигри Хадо България. Искам да ви напомня, че може да използвате моя промокод CHRISRISK8, който ви дава отстъпка от всичките техни продукти. И са по традиция един виц. Една монахиня са, сутринта така, спира си на автостоп. И по едно време спира една мацка, ама с една много лачена джипка. Качва я така да я закара и само нахинята и станало интересно и вика, бе, чеде, кажи ми, бе, откъде тия блага, бе, как ги натрупа толкова млада, бе. И тя вика, бе, много лесно, глед са, имам трима любовника. А, та казала, как така, вика, е така, глед са, първия ми купи колата. Той я обслужва, той се занимава всичко, бе, супер. Втория, той ми купува дрехи, бижута. А па третия ме води на екскурзии, обикаляме си света и е така, вика, всичко шест. И само нахинята така замислила се, вечерта си лежи и по едно време на килията се чука три пъти, а тя така се обажда отзад и вика, отец на фарфори, олигофрен такъв, да се махаш от тука с тия вафли, ей! И са по традиция един виц. Една женичка са имала следния проблем, постоянно изтръквали боските. И сега провала какви ли не домашни лекове, това и това, ама не става и не става. И сега се надъхава, ще ходи до поликлиниката да види какво се случва. И сега така наредила се, идва нейния ред, влиза така при доктора, доктор и вика, добър ден, тя, добър ден, абе да ви кажа, имам един много странен проблем. И това вика, какво бе? Абе гледайте сега, докторе, постоянно ми штръкват боските. Ах! Доктора такъв помислил, почешал си, казал, бе, знаеш какво, трябва да свалиш сутиена да видя да ти кажа, нали, какво може да е. И тази сега свалила, доктора такъв я гледа. Тя се чуди, той се чуди. Тя вика, докторе, според вас какъв е проблема? Той такъв погледнал, погледнал си пакета, погледнал я нея и казал, бе, знаеш какво? Не знам какъв е проблема, ама според мен е заразно. И са по традиция един виц. Един пилот такъв прибира се по-рано от командировка са и такъв звъни на жена си на вратата и отвътре плахо се чува един глас. А, кой е? И нашия решил такъв да се избазика и вика, полет 827 иска разрешение за кацане. След малко мълчание се чува 827, моля завъртете се над летището, 325 трябва да освободи пистата. В един затвор са, влиза един възрастен дядо, 90 годишен, влиза са така в килията и всичките го гледат затворници. Вика, деде, за какво си тука, бе? А той ги погледнал такъв мръсничката и казал, ей, правим много мръсни номера аз. Тие са пошари такива всичките и се смеят и викат, бе, деде, какви мръсни номера правиш, бе? Вика, ти си на 90 години, едва му влачиш чехлите, бе. И той казал, е, сега ще ви покажа. И такъв огледал се, взел са метлата, дето си метът в килията, я натопил в кенефа и застанал са така близо до стената, по едно време дошъл надзирател и то нашия праз през главата и седи са и всичките пошали такива да се смеят и викат, бе, деде, е това ли са мръсните номера, бе? А той такъв изчекал и казал, гледайте са, един момент. И по едно време след една минута се отваря килията, влиза 10 надзирателя, бутат такъв дялото и викат, деде, пази се, имаме малко работа с тия момчета. Момче и момиче са, гаджета от Враца, местът се наща да живеят в София в студентски град. Всичко нормално, първата една-две седмици, жулене на ръки и са по общежитията. Окей, обаче дошъл са заветния момент, ще ходят на дискотека.
нашия са отишъл, облекал си, ама най-искрящия анцук на Адидас къде има, та с него под ръка, са отиват пред дискотеката, такива ще влизат и охраната по едно време ги гледа, гледа го него такъв и вика, с тоя парцал не мога да те пусна. Това нашия полудел, по едно време мислил, погледнал неговата и казал, я казах ли ти си седиш дома, ма? Сега заради тебе няма ме пущат от дискотеката. И едно бързо включване да дигнем настроението. Тигърчета, бъдете живи и здрави и много-много усмихнати. И сега по традиция един виц. Отия си са Иванчо такъв на даскало, по едно време час по литература и сега госпожата вика, ще ви изпитвам. Деца, кажете ми, кой е той автор, който фамилията му започва с К и завършва на В? Иванчо веднага дига ръка. Аз, кажи Иванчо, нашия вика Каралийчев. Не Иванчо, Каравелов, но ми харесва начинът ти на мислене. Иванчо такъв се нервирал, ама си замълчал. След малко пак въпрос. Деца, кажете ми кой е автора, който фамилията му започва с В и завършва на В? И са Иванчо веднага. Аз. Кажи Иванчо. Вазов. Не Иванчо. Вапцаров, но ми харесва начинът ти на мислене. Иванчо са такъв нервирал се, ама си замълчал, изчекал да свърши часа, отишъл при госпожата и казал, госпожо, искам аз да ви попитам нещо. Кой е автора, на който фамилията започва с Х, посредата има У и накрая завършва с И? Иванчо, олигофрен такъв, бързо при директора. Отишли са при директора, Иванчо такъв по едно време е погледнал и казал, госпожо, аз имах предвид Хемингуей, но ми харесва начина ви на мислене. Ей, тигър са, завел такъв жена си на зоопарк. Знаете за какво става въпрос, разходки, лъвове, мечки, всичко нормално. Обаче по едно време стигнали пред клетката на горилите са и една голема горила, жестока. И то тигър такъв се огледал и по едно време вика на жена си, абе жена, я заголи малко ведро така да покажеш на горилата, да видим какво ще стане. Та му вика, е, олигофрен такъв, ти луд ли си, бе, гледай колко хора има, бе. Абе спокойно, бе, дай само да видим какво ще стане. И тая наша са така леко заголила бедро. Ей, горилата откачила, почнала да вика, да се бие по гърдите. Той такъв се огледал пак и казал на жена си, абе, знаеш какво? Я покажи на горилата едната боска леко. Абе, олигофрен, ти ненормален ли си, гледай колко хора ни гледат, как ще покаже боска? Абе, давай да видим как ще реагира горилата, бе, човек. Та са така огледала се, са решила да му угоди на глупостите и показала едната боска. Леле, горилата откачила, почнала да скача, да плъска клетката, а то нашия такъв погледнал жена си и казал, а са влезли при нея и каже, че те боли глава. Ей, таксиджия са, кара си такъв към вкъщи, много доволен, деня много як, жестоки бъкшиши и са по едно време такъв си казал, абе, тая вечер ще опъна жената качествено. Спрел са в един магазин и се почнал. Ягоди, шампанско, сметани. Абе, всеки чудеси, разбирате ли? Са прибира се такъв вкъщи, букет носи. Она се разтопила жена му. Почнал, свещи пали. Ягоди, сметани, шампански, вина. Абе, какво се сетите? Редуват всичко. Цял вечер ядене и пиене. Направо се прибили. И са по едно време жената вече така преява, станала и лошо легнала и си почива. Оня нашия вече се приготвя да действа. Застанал такъв до нея и почнал леко да си е ръчка. И тая вика, ох, остави ме, моля те, нещо боли ме, глава лошо ми е. То наше изтръпнал. След всичките подготовки и щуроти и цялата вечер, по едно време такъв е погледнал и казал, боли те глава, а? Знаеш какво? Ще отида до съседката, ще искам някакви хапчета и ще дойда след 1-2 часа. И едно бързо включване от Слънчева Малта с един много-много готин виц. Са един човек имал един папагал, който бил много лош. Постоянно ходил да мъндра се лястовицата и носил бълхи. И са собственика не издържал такъв, разбирате ли, му казал, братленце, още един път, ако отиеш при лястовицата, ще те обръсна 0 номер да знаеш. Са минали се няколко дни, папагал такъв не издържал, естествено, отишил при лястовицата, връща се, обаче собственика разбрал и му казал, е, сега ще видиш какво става. Бам, обръснал го 0 номер. И са на следващия ден ще идва на гости шефа на собственика и той такъв наказал папагала въгъла и му казал, там няма да мърдаш, разбираш ли? Папагала седи наказан, идва заветния ден, влиза са шефа на собственика и такъв се огледал, папагала го видел, че е плешив и не се е сдържал такъв и казал, шефе, идвай тука въгъла, тука сме бачите. Ей, човечеца, прибира се нашия по-рано от командировка, отключва си вратата такъв, отваря, влиза в спалнята и какво да види? Жена му с любовник. Ей, нашия е изтръпнал, тая е изтръпнала, той вика, какво става тука, бе?
И тя така веднага, а, не е това, което си мислиш, скъпи. Гледай са, докато те нямаше, ми беше много скучно и отидох в магазин за еротични играчки и виж какъв робот намерих. Това е робот, погледни колко е истински и реален. То нашия такъв погледал, разгледал така и само казал, добре, зарадвал се нашия, дай да го пробвам тогава този робот. Надопил са робота, почнал да го напъва, обаче он е нашия стиска бузите и не дава. Той нашия гледал такъв и казал, бе жена, то робот нещо много тесен, донеси един нож малко да го разшира. А робота по едно време такъв се обърнал леко към него и с най-металния глас, който има, казал, човече, сложи малко вазелин и опитай пак. Едно бързо включване, но преди да започнем с днешния виц, искам да ви съобщя, че ако искате да погледнете вашия автомобил с качествено масло и още много продукти, може да използвате моя промокод CHRISRISK8, който важи за всички продукти в сайта на HADO.BG. И са по традиция един виц. В една казарма са, старшината отива при редника и му вика, къде ти е пушката, бе, редник? Он им вика, не знам. А, така. Вика, Саше, ме слушаш, за да разбереш къде е. И той казал, няма проблеми. Вика, гледай сега, сваляй си каската. Той редника гледа, ама какво да прави, свалил каската. Той му вика, почви да пикаеш вътре. Наши изтръпнал, ама какво да прави, слуша. И сега старшината му вика, такъв, почвай да пиеш. Ей, наши изтръпнал, ама какво да прави, старшината пие такъв. Оня такъв му казал, браво, послушен си, ето ти пушката. Дава му такъв пушката, обаче нашия се нервирал, насочил срещу него пушката такъв и му вика, сваляй каската. Той изтръпнал, ама какво да прави, пушка срещу него, свалил каската и нашия му вика такъв, редника, почвай да тропаш вътре. Той изтръпнал, тропа и само казал, почвай да ядеш. Старшината няма избор, почнал да яде. Минават се сега 20 години и в града се разминават старшината и жена му и редника и жена му. И такива минават и редника му вика, здрасти, старшината такъв и той, здрасти. И по едно време жената на старшината вика, откъде се познавате с това, бе? Откъде се познаваме? Едно време у казармата колко сме яли и сме пили.